Смляното месо се смесва с яйцето, настърганите лук и сирене пекорино, чесъна смачкана паста с малко сол, една чайна лъжичка риган и предварително накиснатия и отседен хляб. Овкусява се с сол и черен пипер и се разбърква добре. Сместа се слага в кръгла тава, като се заглажда и се притиска добре и се пече около 20 минути в загрята на 200 градуса фурна. Тавата се изважда от фурната и отделилата се течност се отстранява. Към доматите се сипват зехтина, захарта, останалия риган, сол и черен пипер на вкус. И получения сос се разпределя върху изпечената кайма. Моцарелата се нарязва на шайби и се подрежда върху соса. Ястието се допича за още 10 минути, декорира се с листенца босилик и се поднася, докато е още топло. По желание със свежа салата.